Мини малко по-напред, че много не си. Яки е номер 1. Специално за теб ще надмина 9 седмици и половина. Ей, как съм добре ли се справям да спра? Яки е номер 2. Какво? Нямаш думи така ли? Видя ли, че мога? Видя ли? Как съм добре ли се справям да спра? Яки е номер 3. Яки е номер 4. Бавно дреха по дреха. Полудяваш ли? Ах, как обичам. Нямам нищо против да ме снимаш. Втори шанс просто няма да имаш. Продължавай да гледаш, не спирай. Фантазирай с мен. Фантазирай. Кулминацията наближава. Само намек задрежка остава. Нещо секси те чака под нея. Нещо с много Там стои. идея. Чака моята. Айде, нека се влече. Hey, hey.